Чирпанското село Зетьово живеят близо 1200 души. Местната земеделска кооперация дава препитание на 10 семейства. 62-годишната Ангелина Йорданова е работила в кравефермата преди началото на прехода, работи в кооперацията и днес. Работи ми се, най-спокойни се работя. Рини ме, чисти ме, пее ме, весели ме са. Веселба. Идаме трица сутринта, слагаме си ярмата, след той почваме да се риниме и то се вари времето. Кът стане 4 без 5, взимаме си апаратите, отиваме да си доиме. До колко? До 7.10, до 7.15. Сте издоили колко крави? Колко крави издоихме ли? В момента доя 52 крави. Сега сме трима, пък преди бяхме над 10-12. Що не искат хората с тази работа да работят? Еми, да ти кажа, не мога да ти го кажа защо. Но аз съм доволна специално от моя шеф, сме доволни. Що си доволна? Еми, защото когато иде при шефа, шефа никога не е върнат за нищо. За най-простия барел, шефа ми обърна внимание и ми го даде. За най-простото. Пък кой остава за по-други неща. И съм ходила при него. И за пари, за всичко не е върнат за нищо. Панч. И Панч, специално за Панч. Благодаря на Панчо, че никога не е върнал. И може би след пенсията да карам пак при него, ако съм жива и здрава.